Имало едно време в малко селце едно момченце на име Християн. Той бил само на една годинка, но всички го обичали заради неговото щастливо лице и големи светли очички. Той имал черна косичка и пухкави бузки, които карали всички да се усмихват. Един слънчев ден Християн седял на меко одеялце в своята стая, заобиколен от любимите си играчки. Облечен в светъл гъщеризон, той играл с цветни купчета и плюшеното си мече. Изведнъж Християн забелязал малко светулче, което танцувало във въздуха. Той протегнал ръчичка към светулчето и в миг то се превърнало в вълшебна фея. Феята била много красива и имала крила, които светели като диаманти. Тя докоснала челото на Християн с вълшебната си пръчка и около него започнали да се появяват цветя и пеперуди. Те били толкова красиви и магически, че Християн се смеял и пляскал с ръчички от радост. Сред цветята имало едно, което се превърнало в златен ключ. Християн го взел и в този момент стаята му се отворила към тайна градина, пълна с чудеса. Дърветата били от захарен памук, езерата от течен шоколад, а небето било покрито с звезди, дори през деня. Християн се впуснал в приключение из градината. В градината той срещнал говорещи зайчета, танцуващи мечета и дори малки дракончета, които издишвали цветен дим. Те разказвали на Християн забавни истории и пакости. Когато се върнал в реалния свят, Християн носел със себе си не само щастие и усмивки, но и малко вълшебство от градината. Всички в селото винаги казвали, че той е най-щастливото и най-забавно дете, което някога са виждали. Малкият Християн продължил да расте, носейки радост и чудеса на всички около себе си, показвайки, че приключенията и щастието са най-големите магии на света.